И така отново се връщаме в зала Свети Георги в София, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между съставите на Фулткорт и Волтрон от 12-я кръг на редовния сезон в регион Запад Б. Българска баскетболна лига на живо в ефира на B1B Sport TV. Кратка почивка за двата тима. Явно горят от желание отново да докажат кой е по-добрия. Волтрон на последното 8 място в този регион, във вторият ешелон, с една победа само и 9 загуби. Но достойна игра през тези първи 20 минути срещу един от кандидатите за промоция и лидер на второ място в случая, с 9 поредни успехи и 18 точки в фулткорт и цяло в черен спортен екип. Волтрон в червено. Да видим за домакините. Джимми Хънт, виждате, с 96 номер, то как няма и как да го сбъркаме него. С 6 е Николай Николов, 5 е Методи Александров, който печели сега борбата. С 9 Овчаров и оставен сам под коша, още 2 точки тук за фудкорт. 34 на 28. Добро начало за домакините. Срещу тях с номер 13 Николай Покровнички. От младата генерация 7 е Якимов. 5 е Янко Минков. Къса стрелба сега 15 е Кристиян Димитров. И с номер 4 Мартин Младенов. На пейката е играещия капитан и треньор на тима Константин Касаров, който според мен малко ще издържи да не си появи на терена. Минков спечели сега борбата под коша. Няма някакви впечатляващи резултати да ви занимавам със статистика. Но ще повторя, че през първата част бяха обелязани 9 тройки. Ето сега още една. Дело на червените. 34 на 31. Нарушение на Младенов. Дига ръка. Тук добър изчакваш финт. Веднага връщат обаче трите точки домакините. 37, 31 е резултата. И тази трета част започва, след като втората бе доста приспивна, бих казал, само 24 точки, 13 на 11 за фулткорт. Сега пробуждане като че ли на двата тима. Преса от страна на Волтрон. Интересно, Джимми Хънт измъкна се с лекота. Знае как да се справи той с всяка защита. Зикъс. Не успя, ще опита ли пак Ахилея Зикъс. И при втория опит не бе точен, 8 точки имат гъркът в своя актив. Смяна напуска Младенов за Волтрон. На негово място с номер 10 и друг младок Йоан Пенев, само на 17 години. Продължава атаката на фудкорт. Джимми Хънт. До момента само с 2 точки Джимми Хънт. Отново Ахилея Зикъс пробва. 2 добавки, трета добавка на Методи Александров и отново взе борбата. Ето това се казва настойчивост и упорство. Браво на играча с номер 5. И пак пропусна. Ето 4 неуспешни опита, но не се отказва. Якимов сега. Опита през центъра да играе с Кристиян Димитров. И Джимми Хънт не успя сега. Тук се поразкъсаха малко на защитната и нападение двата отбора. Хазардно бих казал, но явно се увлякоха по стила на игра на съперника и така продължават вече 3-4 минути. Отново Хънт. Пас към Николов под коша и мисля, че тук вече е задължен да отбележи, но да, ама не, както казваше един долая на ромната журналистика. Много Янко Минков. Крачки са отсъдени на Йоан Пенев. Усети се, той вече в момента, който бе направил ненужната крачка, но повторя още веднъж. Йоан Пенев само на 17 години, така че трябва да сме по-снисходителни към
действията на младите, които са и бъдещето на народния баскетбол. Не само българска баскетболна лига, но изобщо. Ето 17-годишния Пенев срещу 38-годишния Хънт. В случая това е покровнички. Зика се оставя сам на тройката, няма как да пропусне оттам. Пропуска обаче. Стреля, но не успя да реализира. Доста пропилени шансове и за фудкорт, и за Волтрон. И разликата в средата на тази трета част е само 6 точки, което означава, че нищо все още не е решено. А имайки предвид и късата резервна скамейка на домакините, само 3 играчи. Всичко може да се случи до края. Оставащи 15 минути до финала. Сега отново опит за тройка на Минков. Появи се и Константин Касаров с номер 20. Неточен пас на Николай Николов. Ето вижда какви непредизвикани елементарни грешки и в двете посоки. За тези от вас, които по-късно се включили пряко в ефира на B1B Sport TV, повтарям, че първият двубой от днешната програма Политехника отстъпи на Локомотив София с 57-69, след като водеше почти през цялото време, но последните няколко минути преклони глава пред железничарите. Сега отново Якимов опитва тройка, но пак не му се получава. Джимми Хънт. И неговата стрелба е неточна. И най-после кръка е нарушен с тези две точки на новото попълнение на фудкорт. Кристиян Василев, 39-31. Днес също се изиграха и два мача от Националната баскетболна лига. Преди малко шампиона Балкан много трудно надигра Спартак Племенс 85-79, а изненадата дойде от варенската зала Христо Борисов, където Черноморетиче отстъпи. Обелязваме две точки сега на Джимми Хънт. Събуждане за американският ветеран, е силно казано, но опитен играч. Отново той не може да стигне този път до топката. Във варенската зала Христо Борисов, Черноморетиче водеше на полувремето на Ямбол, но в крайна сметка отстъпи с продължение с 77-87. И новината оттам е, че наставникът на моряците Галин Стоянов е подал оставка. Ще разберем дали ще бъде приятел съвсем скоро от ръководството, начало с доктор Ганчев. Видим сега обаче какво ще измислят домакините, които бързо натрупаха няколко поредни добри атаки, реализирани, докато съперниците им пропускат постоянно. Още две точки отбелязани сега за домакините от фудкорт и 12 точки вече е разликата 43-31. Хънт. Добро подаване към Чакаров. Добре бе затворен там. Отлично. Касаров игра в защита. Чисто отне топката. Добър пас. Към още един от младежите тук. Йордан Велков е това на 19 години. И отново бърза контра на фудкорт. Нови две точки. 45-34 е резултата. Покровнички към влезде преди малко Велков. Да, Велков е на 19 години. Той атакуваш гард. Още един не особено добре обмислен ход. И едва при добавката Василев успя да реализира, но успя. 47-34. 2 минути и 20 секунди преди края на третата част. Тук като че ли вече оформя се голяма разлика. Опита сега Касаров с тройка да е по-намали. Не успя. Опита се пак и класата си казва думата. Като Хънт се разиграе. Много взеха борбата.
Имат още 5 секунди на разположение. Василев опитва тройка. Не точно, Покровнички овладя. Ще играе сам, може би. Не успя и пропуска. Тук си попречиха по-скоро Янко Минков и Касаров. Имаха числено предимство. Много бързо върви този двубой. Без нарушения, без прекъсвания. Няма тайм-аути. Още две точки тук. Този път Овчаров за фудкорт се разписва. Играещият наставник 49 на 34 и от 5-6 разликата вече е 15. Тук някъде в средата или в края по-точно на третата част фудкорт се откъсна доста напред. Ще имат ли сили да продължат да опонират играчите в червено? Самуил Владимиров сега подарен е точно, но важно е да опитва се да си върне отново владението на топката. Не трябва да се отказваш. Нарушение е отсъдено в нападение на Кристиян Василев, който не е съгласен с това отсъждане, но ще трябва да го приеме. Последна минута на третата част. 15 точки предина. 17 точки срещу само 6 на Волтрон обелязаха баскетболистите на фулткорт. Младенов. И той не сполучи. Слаба, определено можем да кажем, слаба част за Волтрон. Резултата е на лице. Възползваха се по най-добрия начин техните противници. Успя тук да се справи по най-добрия начин. И отлично с табло. Изпълнение сега на номер 12 Константинос Ифантис. Опита се е опит, разбира се. 49 на 36. Преди малко спасената топка в трибуните, буквално седалките, бе на Касаров. Успя да отнеме тук отлично Самуил Владимиров. Не му стигна обаче време. Така третата част между фудкорт и Волтрон приключва при резултат 49 на 36. Край на кратки отдихи за двата отбора. Начало на финалната четвърта част между фудкорт и Волтрон. 13 попадения предината на домакините. Опит за тройка сега на играещия капитан и треньор на червените Константин Касаров с номер 20, който е най-резултатен за своя отбор с 9 точки и 13 борби. Отново пълен господар на втория етаж. Останалите с номер 9 Самуил Владимиров, 13 Покровнички, 4 Младенов. И с номер 12 е ветерана Константинос Ифантис. За фудкорт с номер 6 сега бележи Николов, 5 Александров, 69 Зикас, 2 Огнянка Сабов,
и Александър Овчаров с номер 9. Хан почива на пейката. 15 точки преднина. И Фантис към Владимиров. Тръгва сам пас към Касаров, който владя и бележи нови две точки и прави в момента дабл-дабл. Константин Касаров, дежурно упражнение за него. 11 точки, 13 борби. Но разликата продължава да е двуцифрена в полза на домакините. Касабов стреля сега, не точно. Касаров отново взима борбата. 14-та за него. Чистимо предимство сега. Бавничко се връщат играчите на фулкорт защита. Не бързат, но и нямаше защо. Пропуснаха тук червените. Зикас малко надцени тук възможностите на Овчаров. Изпревари действията му малко. Покровнички сега. Под коша за Ифантис. Касаров взима 15-та си борба. Виждате каква реакция на Константин Касаров. Младежки дух. Ядосва се, тъй като можеше да реализира кош и да изпълни един наказателен удар. Сега обаче трябва да се съсредоточи. При изпълнението на двата. Пропуска първия. Точен е при втория, 12-та точка за него. 51-39. Веднага преса от страна на червените. Да видим какъв резултат ще постигне тя. Зикас изнася бързо топката към Николов. Къса стрелба на Ахилия Зикас и Владимиров сега подхваща поредна атака за Волтрон. Хубав пас към Младенов. Сам под коша. Не върна по най-добрия начин. Мартин Младенов. И тройка сега бележи Николай Николов. 8 точки за него. 54-39. Отново възстановиха бързо-бързо аванси от 15 попадения. В един така ниско резултатен двобой, но поне пък виждаме, че се раздават на 110%. Играчите и на двата отбора. Отново Зикас. Много бърз, пъргав, повъртлив. Ух, какъв пробив на тежкия Николай Николов. 56-39. Буквално премаза там юношите на Волтрон. И Фантис. Хубав пас към Касаров. Крачки на наставника на Волтрон са отсъдени. Не е много съгласен с това отсъждане. Показвам обаче съдията какво точно е направил. Еми на най-опитните се случва понякога. Методи Александров е с 8 попадения и 10 борби, най-близко до дабл-дабл от състава на фудкорт. Постижение, което вече бе реализирано от Константин Касаров. Сега сам под коша, ето това вече е грешка голяма на младежите в червено. Касабов бе оставен да реализира, 58-39. Тук вече спокойно можем да кажем, че тези последни 7 минути матча се доиграва. И фудкорт уверено върви към 10-та си поредна победа, с което ще застигне лидерите от спортни таланти във второто ниво на регион Запад. А Волтрон определено се опита, държа се достойно през първото по време, но през второто трябваше да преклони глава. Чакаров. Касаров сега отново тръгва сам. Изчаква неговите съборници по кръвнички. След рикошет. Промъкна се до коша. Чиста игра. Трима на един и тук след добавката Чакаров бележи 60-та точка вече за фудкорт. Третата и четвъртата част. Абсолютна доминация на домакините в черни екипи. Макар че Касаров продължава да печели борбите, вече 16-та за него.
По-важно е цифровото изражение. То вече 21 точки в полза на момчетата в черно. Тук Янко Минков добре се прибори по кръвнички. Виждате как с лекота премина покрай Николай Николов, но след това пък младостта му изиграе лоша шега и след грешката Чакър обележи нови две точки за футкорт. 62 на 39. Самуил Владимиров. Към играещия капитан и наставник Касаров. Нали пак няма да опита тройка точно това. И тройка, да, тройка. Янко Минков бележи тройка. 62 на 42. И така, в леко така нормално, бавничко темпо ще приключи този двобой. Фудкорт вече с такъв стабилен аванс от 20 точки, явно ще поекономисат малко от силите си. Старанието на червените ще бъде да запишат малко по-почетен резултат като поражение. Двойна смяна за Волтрон. В игра се появява Йордан Велков и Йоан Пенев. На 17 и 18 години съответно. Отново Минков, дали пак няма да направи тройка. Не, но топката се връща към Касаров, който и също ще се опита късмета. И той не успя. Новото попълнение на домакините. Кристиян Василев, който сравнително добре се включи в... Не знам на колко тренировки има с новите съотборници, но... Явно добре ще пасне в отбора. Греда сега за Методи Александров, както се казва. 3-2 отново чистено преимущество в червено. И много неточно отиграване от страна на Велков. И без проблеми. Демнещия Чакъров за трети или четвърти път се възползва от грешки в нападението на червените и сам под коша си бележи кош след кош там. Не, че има толкова много попадения, но 3 минути и половина до края на тази среща. Изхода е ясен. Въпросът е с какъв резултат футкорт ще победи Волтрон. Много хубав пробив и жалко за завършващия удар. Номер 15 се е появил за червените, Кристиян Димитров. Ау, какъв опит. Направят един хубав алиуп. Тук виждаме често по площадките на NBA, но по-рядко у нас. Сега Касаров, отлична игра в защита. Много чисто успя да избие топката. Еми, раздават се играчите в червено. Трябва да им го признаем. Отново над всички Константин Касаров. Страхотен пас зад гърба към Янко Минков. Отново към Касаров. Страхотно двойно подаване. Как ще завърши тази комбинация? Заслужаваше да отбележат тук, но явно се и поизмориха вече малко. Касабов. Втора добавка тук за Василев. Фаулиране. Смяна в състава на фудкорт. Бележи Василев, поредна точка, 65 на 42. Не бърза сега Александров и той с ефектен пас зад гърба.
Овчаров взе там битката. Кой ще стигне? Касъров, естествено, първи до тази спорна топка. Сега да видим младежа с номер 8. Йордан Велков и той не успял от зоната за 3 точки. Този път Чакъров обаче бе навременно усетен своевременно и не го оставиха да реализира безпрепятствено. Отново Кристиян Василев бележи. 67-42. 25 вече е преднината на фулткорт. 18 на 6 са отбелязаните точки в тези 8 минути и половина. Определено да няма да има някакви индивидуални постижения на двата отбора, но като цяло по-класният тим на фулткорт си взе своето след почивката. Касаров. Тройка на Константин Касаров, с каква лекота. 15 точки за него. 67-45. Да припомня, че освен 15 точки има и 15 борби. Играещия капитан и наставник на червените. Сега Александров. През второто по време дори не видяхме Джимми Хънт. Тук обаче мал шанс за Овчаров. Дори се бе обърнал вече, тръгвайки си към собствения кош. Янко Минков дали пак няма да направи. Не успя. Последна минута на тази среща. Отново Овчаров. И Василев, нови две точки. 17 или 18, най-резултатния е новото попълнение на фулткорт. Опита Касаров, тройка. Хубав пас към Касабов, явно последните секунди. Касабов бележи тройка сега. 72-45, последни 30 секунди. Най-вероятно ще има още една стрелба в червено и с това ще приключи този двобой, който като интрига е приключил доста по-рано. Велков две точки, 72-47. И мисля, че това ще бъде всичко. Да, поздравяват се двата отбора. Така с този резултат, преди да е изтекло още игровото време, отново може да поздравим състава на Фудкорт, който записва 10-ти пореден успех в регион Запад. Б. Българска баскетболна лига срещу състава на Волтрон, убедително с 25 точки. Виждате резултата напълно заслужено. Синака до успеха момчета в черно, но през първата част отново да поздравим и техните съперници, водени от Константин Касаров с дабл-дабл. 15 точки и 15 борби. Държаха се достойно. В крайна сметка силите им синаха само до там. Но има още върху какво да се стараят и какво да отстраняват. Надявам се с доволни останали от двата матча, които наблюдахте в нашия ефир. Още веднъж Политехника, Локомотив София 57-69 и Фудкорт Волтрон 72-47. От мен Красмир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.